Днес е 15 септември, така че ще говорим за децата и по-специално ще говорим за възпитанието на деца. Тук има много родители, бъдещи родители, има и дядовци, и баби, дори и прабаби, така че мисля, че това е една актуална тема на днешния ден. Ще говорим за това как да възпитаваме децата в Божия път. Господи, аз ти благодаря за Твоето писано Слово. Благодарим Ти за това, че Ти си оставил своя план за нас, своя закон за нас, своето Слово за нас. Ти дойде на този свят, Господи, и Твоето Слово стана плът. И сега, Исусе, молим Те да направиш това писано Слово, Слово, което да падне дълбоко в почвата на нашето сърце като едно семенце и да даде плод. Помогни ни наистина да бъдем деятелни изпълнители, а не просто слушатели, за да не лъжим себе си. Молим се в името на нашия Господ, Спасител Исус Христос. Амин. Така, как да възпитаваме нашите деца в Божия път? Аз нарекох проповедта «Таралежите се раждат с бодли». Четох следния вид. В автобуса, казва един човек, седнах до една майка, която четеше книжка на детето си, и докато разбера какво се случва с таралежчето от историята, изтървах 3 спирки. Днес ще си говорим за таралежчета и за деца. Малките таралежчета се раждат с бодли. Малките таралежчета са много сладки създания. Нали? Имат къси крачета и миловиден вид. Знаете ли обаче, че те се раждат слепи по рождение? За кротки. Така. И имат една защитна мембрана, под която се крият малки напъпили иглички. И няколко дни или дори часове след раждането тази мембрана изсъхва и пада. И игличките постепенно нарастват и се превръщат в бодли. Така че излиза, че популярната от едноименния филм фраза «Таралежите се раждат без бодли» не е съвсем вярна. В този филм, колко от вас са го гледали, «Таралежите се раждат без бодли» е филма, в този филм група момчета от един квартал в София започват да правят номера на продавача в местната сладкарница Бай Танас. Защо? Защото той се е отнесъл грубо и неуважително към тях, защото не им е позволил да върнат своя амбалаж. И освен това е откраднал тяхното коте. И един от номерата, които му правят, е, че слагат надписи на сладкарницата от рода «Тук крадат котета», тук ще бъдете некултурно обслужени, измамени и бити, защото той си позволи да ги гони, да ги бие дори. И най-накрая последния надпис «Бай Танас е само мас». Внушението е, че децата се раждат добри, но злото в света ги кара да стават лоши, да вършат лоши неща и те са принудени да си показват бодлите. Това е внушението на филма. Но ние знаем, че не винаги е така. Понякога децата, подобно на възрастните, могат да се държат лошо, въпреки нашето добро отношение. И тези от вас, които са родители, много добре знаят това. Таралежите се раждат с бодли. И подобно на таралежите, бебетата също са много сладки и имат миловиден вид. Но също като тях, те се раждат с бодли. И аз нямам предвид, че от кожата им стърчат игли. Една заблуда сред библейски непросветените хора е, че децата са невинни създания. Но Божието Слово ни казва, че всички ние сме заченати и родени в грях. Вижте какво казва Псалм 51, 5 стих. Ето, родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Живота потвърждава истинността на Божието Слово. Например, тези от вас, които имате деца, забелязали ли сте, че много често бебетата плачат без причина? Според един автор, всяко бебе минава през следния цикъл на настроенията. Настроение номер 1. Аха, аха, да заплаче. Настроение номер 2. Плачене.
Настроение номер 3. Току-що свършил плач. И вашата задача, казва той, е да задържите вашето бебе колкото може по-дълго в настроение 3. Ето как обикновено става това. Когато бебето започне да плаче, вие и вашия съпруг си го предавате един на друг и рецитирате в хор следните думи. Мислиш ли, че е гладен? Не. Не може да е гладен. Току-що яде. Може би трябва да се оригне. Не. Не е това. Може би памперса му трябва да се смени. Не. Сух е. Мислиш ли, че е гладен? И така нататък, и така нататък, докато бебето не издържа повече и решава да си поспи. И когато пораснат децата, не става по-лесно. Напротив. И понеже нашите отрочета не са таралежи, а човеци, като родители, ние сме отговорни да развием от тях не будлив, а богобоязлив характер. Бог иска родителите да оформят характера и да възпитават децата си в Божия път. Днес живеем във време, когато много деца отрастват само с един родител. Другият често отсъства физически, емоционално или духовно. И затова те се възпитават най-често не от родителите, но от Холивуд, от YouTube, от Instagram, от MTV или от улицата. Чудно ли е тогава, че училищата ни приличат по-скоро на зверилници, а учителите трябва често да влизат в ролята на звероукротители? Как можем ние, като родители християни, да възпитаме детето си в страх от Бога? Някои от нас все още не са женени и нямат деца, други имат семейства, женени са, имат деца, трети очакват деца, други вече имат внуци. Но в каквото и състояние и положение в живота да се намираме, всички ние директно или индиректно сме въвлечени във възпитанието на деца. Затова днес на 15 септември, началото на учебната година, искам да спра вашето внимание на този важен въпрос. Притчи 22:6 казва: възпитавай детето отрано в подходящия за него път и то няма да се отклони от него, дори когато остарее. Смисъл на този стих в оригинал на староеврейски е предаден по-точно от новия превод на български език, където се казва: възпитавай детето с оглед на предстоящия му път. То няма да се отклони от него, когато остарее. И един библейски коментатор предава значението така: когато детето се изправи в началото на пътя на живота и вече може да ходи само и да избира, застани на входа и му предай поредица от напътствия за това как то трябва да се държи на всяка своя стъпка. Покажи му задълженията, опасностите и благословенията на пътя. Дай му насоки за това как да изпълнява задълженията си, как да избягва опасностите и как да си осигури благословенията, които го очакват. Повтаряй му до втръсване това, докато му се набие в главата. След това го води в прилагането на тези истини, като увеличаваш постепенно интензитета, докато те се превърнат в необратим навик. И казва словото: и то няма да се отклони от него, дори когато остаре. Няма да се отклони от този път. Това не е толкова обещание, колкото принцип, който Бог е положил за прекрасната отговорност, която Бог е дал на всички родители и учители да влияят в живота на децата за вечността. Децата са Божи дар за нас, родителите, затова ние трябва да им помогнем да изпълнят целта, за която са създадени. А ние знаем, целта на всеки човек е да прославя Бога в живота си. И Божието Слово ясно показва, че отговорността на родителите е да обучат децата си в Божия път. Вижте какво казва Второзаконие, 6 глава, от 6 до 9 стих. Тези думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат в сърцето ти. И на тях да учиш прилежно децата си и за тях да говориш, когато сидиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. Да ги вързваш за знак на ръката си и да бъдат като превръзка на челото ти и да ги написваш върху стълбовете на вратите на къщата си и на портите си. Вече 20 години ние имаме семейно време
за молитва и за Библията с нашите деца, когато бяха малки, всяка вечер четяхме от Библията и се молихме, дискутирахме върху пасажа, задавахме въпроси, молихме се за различни нужди, които те имаха. Понякога имахме и състезания за заучаване на Исус на библейски стихове и те до ден днешен помнят тези стихове. Разказвахме истории, разказвахме различни... вкарвахме ги в казуси и ги питахме как биха реагирали те на мястото на тези хора в тази история. Стремяхме се да поднасяме библейските истини по достъпен и интересен начин за тях. И днес продължаваме да се молим заедно 2-3 пъти седмично с тях, въпреки че вече са големи. Освен това, децата ни вече са изработили навика си да имат тихо време с Бога всяка сутрин. Благодарен сме на Бога за това, че участват активно и в църквата ни, благовестват на съученици, на своите колеги. Но въпреки това, ние продължаваме да се молим за тях. Запомнете, основната отговорност децата да познават писанието не е на църквата, а е на родителите. Не може да оставите детето си пред телефона или пред телевизора 30 или 40 часа на седмица и да очаквате, че за час и половина в неделното училище целият този буклук ще бъде изметен от главата им. Освен домашната църква, събиране в семейството през седмицата, от вас като родители се иска да водите и всяка неделя децата си на църква. Дори когато ни им се идва, водете ги. Известният евангелизатор, може би най-известният евангелизатор на 20 век, Били Греъм, казва: много недели не исках да ходя на църква, но отивах. И съм щастлив, че ми казваха, че трябва да отида на църква. И когато навърших определена възраст, родителите ми взеха мъдрото решение да ми позволят сам да реша дали да ходя на църква или не. Защото идва време, когато се превръщаш във възрастен и Бог те държи отговорен като възрастен. И ти трябва да вземеш своето решение относно вярата си в Исус Христос. Не можеш да наследиш вярата си, казва той. Наистина, много българи мислят, че ние просто наследяваме вярата си. Нашите прадеди са били православни християни и ние сме православни християни. Нищо по-грешно от този начин на мислене. Освен това, говорейки за посещаване на църква, нека да обърна внимание на родителите. Не записвайте детето си да спортува или на извънкласни дейности, които се провеждат в неделя. Ти като родител трябва да му покажеш, че църквата е приоритет за него и то трябва да научи, че неделята е ден, който то трябва да посвещава на Бога. Отговорността за библейското възпитание на децата е на родителите и най-вече на бащата. Но ако бащата е невярващ или майката е самотна, тази роля трябва да се поеме от майката. Ако невярващият ти съпруг не ти позволява да водиш децата на църква или да ги учиш на Божието Слово, моли се Бог да го смири и да го промени. Защо това е важно? Свещените писания са тези, които могат да направят децата ви мъдри за спасение чрез вяра в Христос Исус, казва 2 Тимотей 3:15. А Римляни 10:15 казва: и така вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово. На първо място, вие като родители, ние като родители сме отговорни за библейското обучение на нашите деца. Второ, част от възпитаването на нашите деца в Божия път е да ги приучим на дисциплина. Колко от вас изтръпват, като чуят думата дисциплина? Често децата на родители християни са по-недисциплинирани от децата на невярващи родители. Ако искаме да избягваме грешки при възпитанието и да имаме послушни деца, е нужно да имаме предвид няколко важни неща. Важно е да артикулираме ясно какви са нашите очаквания от децата. Бог има ясно определени очаквания от нас в Словото си. Ние не сме в неведение относно Неговата воля за нас. По същия начин и ние трябва да обясним на децата кое е позволено и кое не, какво се иска от тях. Да определим границите. Не можем да очакваме от тях да четат мислите ни. Как обясняваме какви очаквания имаме? Правим това, като използваме прости изречения.
Не използвайте 50 думи, когато може да използвате само 10. Колкото повече думи използвате, толкова по-малко уверен звучите. Използвайте авторитетни изрази като искам да, време е да. Казвайте, например, време е да си напишеш домашните. А вместо да кажеш, искаш ли сега да си напишеш домашните, мами? Окей, миличко. От друга страна, не се обяснявайте на децата защо искате нещо от тях. Например, не казвайте, прибери си играчките, защото можеш да се спънеш в тях и да се нараниш. Защо? Защото детето все ще намери за какво да ви противоречи. Ако не се обяснявате, то ще попита защо или защо не. На което вие трябва да отговорите, защото аз казвам така. Това е просто, но въздействащо потвърждение на вашия родителски авторитет. Кажете го спокойно, не викайте. И нещо друго, което е много важно, не се навеждайте до тяхната височина, за да му говорите. Защо? Защото когато се навеждате, вие с други думи му казвате, аз съм или на твоето ниво, или под твоето ниво. Ти си царя в семейството и едва ли не това изглежда като че се покланете на детето цар. Но когато му говорите изправени, това кара детето да гледа нагоре към вас, а това е добре за вас и за вашето дете. Възпитание, дисциплина, толкова важни неща. Карате ли, например, децата си да прибират играчките и да почувстват вкъщи след рисуване, след игра? Слава на Бога, виждам, че някои родители кимат. Неделното училище обаче често остава непочистено след урока в неделя, което ме кара да мисля, че и в някои семейства е така. Че децата нямат този навик да прибират след себе си. Когато говорим за изисквания, трябва да внимаваме да не изискваме невъзможното от децата. Всяко дете е уникално и това, което е било лесно за по-голямото наше дете, ако имаме две или повече деца, може да се окаже изключително трудно за следващите ни деца, за по-малкото. Като на тази карикатура, на която учителя изисква от всички животни да се покатерят на дървото. Това е, между другото, много характерно и за държавното училище, но това е друга тема. Сега няма да започнем да говорим за ролята и смисъла на домашното училище. Но непокорството на детето може да разруши мира в един християнски дом. От друга страна, суровостта на родителите може също да бъде също толкова разрушително. Така че трябва да намерим баланса между тези двете. Децата се чувстват по-сигурни, когато в дома има ясни правила и изисквания. Затова е нужно и двамата родители да имат едни и същи изисквания и да не се разминават помежду си, особено пред детето. Ако постоянно променяте правилата, ако не наказвате за неспазването им, ако не поощрявате доброто поведение, децата ще се чувстват несигурни, объркани, а това ще доведе и до раздразнителност от тях. И обратно, ако границите са ясно поставени, децата се покоряват с готовност. Покорните деца са щастливи деца, а родителите на покорни деца са щастливи родители. Щастливи ли сте? Така, децата се нуждаят от дисциплина. Когато другите методи на дисциплиниране обаче вече не действат, като последно средство може да се използва и нашляпване по дупето, говорим за по-малките деца, нали? В едно семейство малкият Алекс е направил нещо лошо. И не само не е бил послушен, но и отговорил с обидни думи на майка си. Затова баща му го взел, обърнал го върху коляното си и го напердашил. С сълзи на очи той изтичал при майка си и казал: «Мамо, трябваше да се омъжиш за Исус. Той обича малките деца». Прит 14:24 казва: «Който щади тоягата си, мрази сина си, а който го обича, го наказва на време». Това нещо ново ли е за вас? Може би в някой тук присъстващи се казва: «А, аз никакъв случай не мисля, че това е правилно». Да, да, наистина, това звучи много контракултурно, бих казал, защото в нашата култура вече това е отхвърлено като метод, но
Не смятате ли, че Бог знае по-добре как да възпитава нашите деца и как трябва да възпитаваме нашите деца, отколкото ние? Вижте какво се казва в Притчи 3:11-12. Сине мой, не презирай наказанието от Господа и да не ти дотяга, когато Той те изобличава, защото Господ изобличава онзи, когато обича, както и бащата сина, който му е мил. Всяко дисциплиниране, включително шляпването, трябва да е породено от любов. И нека в скоби да кажа, ако не можете да се владеете по-добре, изобщо не прибягвайте до това средство. Преди шляпането е нужно родителя да обясни какво наказание ще използва и защо го прави, а след него да увери детето отново в своята любов. И аз съм убеден, че дисциплинирането с любов включва от време на време и шляпане на предназначеното от Бога за това място. Понякога това е единственото средство, което ще предизвика вниманието на детето. Мен са ми потупвали и шляпали много рядко, но сега си мисля, че е трябвало повече да го правят. И трите ни деца са получавали също своята доза шляпане, когато бяха малки. Понякога съм го правил ядосан, но съм се стремял и съм го правил много често и спокойно, и с любов, когато са правили нещо много лошо. Когато всички други методи вече не са били ефективни. А за нас най-лошото нещо беше, когато децата ни са ни лъгали за нещо и тогава се е случвало да ги шляпаме. Разбира се, в детската природа е децата да опитват границите и да се опитват да предизвикат родителите си. При открито предизвикване от тяхна страна е важно родителя да отговори с уверена решителност, а не да вика и да прави скандали и удря шамари. Шамара не е Божието средство за възпитание. Така, в това отношение, когато говорим за предизвикване от страна на децата, много по-често момчетата са тези, които са склонни да се държат предизвикателно и да не се съобразяват с правилата. Четох за една история за времето, когато учителите все още можели да наказват с бой децата в час. По биология учителя казал на децата да направят дисекция на мъртво прасе. Едно от момчетата взело зурлата на прасето и заедно с няколко приятели я натъкнали на чешмичката за пиене на вода във двора на училището. Така че водата хвърчала през ноздрите на прасето. Когато няколко ученици дошли да пият вода, те забелязали зурлата едва когато се навели да пият. Проблемът бил, че момчетата искали да видят как ще реагират пиещите и започнали да се смеят толкова силно, че се издали. Всички получили пердах за това изобретение. Важно е, обаче, дори в такива моменти, ако нещо такова се случва у дома, ръководната мотивация за дисциплинирането да бъде любовта, не гнева. Трябва да имаме предвид, че често децата ни биват обезсърчавани в училище. За най-малката грешка много учители им крещят, казват им, че са глупави, че от тях нищо не става. Но днес, ден преди началото на учебната година, ние ще се помолим за това Бог да пази, да благославя и да води нашите деца и учители в училище. Без значение дали е ваканция или те ходят на училище, децата ни обаче трябва да чуват насърчителни думи от нас. Думи, които не ги събарят, а напротив, думи, които ги издигат. И така, до тук казахме, че възпитаваме детето си в Божия път, когато го приучаваме да има тихо време с Господа, когато го учим да ходим на църква и когато го дисциплинираме с любов. На трето място, ние възпитаваме децата си в Божия път, когато практикуваме това, което проповядваме, когато правим това, което казваме, когато не сме лицемери. Полет KE-007 на корейските авиолинии е свален от съветски изтребители на 1 септември 1983 година. В тази съдбоносна нощ 240 нищо не подозиращи пътници и екипажа са свалени като невинна лястовица в полет. Човека, натиснал спусъка за Съветския съюз, е майор Осипович, пилот, който първоначално не бил разпределен да дежури по време на това ужасяващо престъпление. Майора трябвало да изнесе реч за мира,
в училището на своята дъщеря, затова поел нощното дежурство, за да има време да говори на децата на следващия ден. Така той се оказал патрулиращ източните въздушни граници, когато корейският пътнически самолет се заблудил и навлязал в съветско въздушно пространство. В резултат майор Осипович последвал заповедите и свалил пътническия самолет. Каква трагедия, че 240 живота били погубени, а световните сили били поставени на ръба на световна война, защото военни ракети били изстреляни срещу пътнически самолет от пилот, който се подготвял да говори на децата за мир. Как ли се е почувствала дъщеря му, когато е разбрала какво се е случило в нощта, преди татко й да говори за мира в нейното училище? Много важно е децата да виждат, че родителите им не са религиозни лицемери, а автентични християни. Децата може да не си спомнят това, което казвате, но със сигурност ще си спомнят това, което правите за цял живот. С Ваня ние сме се старали да живеем според Божиите стандарти, но разбира се, имало моменти, когато сме се провалили. И когато сме се провалили, сме искали прошка от нашите деца и от Бога. Всеки родител се проваля. Важно е да си признаваме провалите. Ако се държим като фарисеи, ще отгледаме фарисеи. Ако се стараем да сме искрени и открити, ще отгледаме искрени и открити християни. На четвърто място, ние възпитаваме децата си в Божия път, когато прекарваме време с тях. Често става така, че децата получават огризките от нашето време. Докато нашите деца бяха малки, ние работихме с Българския християнски студентски съюз, аз учех дистанционно богословие и трябваше през цялото време да пиша и есета. И най-трудно ми беше, когато, точно когато съм се задълбочил, най-много някой дете влизаше в стаята и започваше да ме дърпа за крака, за да отидем да се играем. Понякога съм прекъсвал работа и съм отдавал внимание на децата, но почти винаги, когато сме били вкъщи вечерта, с Ваня сме гледали да се забавляваме заедно с тях, да прекараме време с тях. Играли сме на най-различни игри. Когато е било топло, сме излизали с топката, с колелетата, с ролерите. И дори когато у нас вечерите имало студентска група, един от нас беше винаги с децата и играеше в другата стая с тях, докато другия беше на библейското изучаване. Говорейки за игри, игрите са също добра форма за поощряване на доброто поведение и навиците. Една сутрин, едно момче не искало да си изпие млякото и баща му му казал, няма да станеш докато не си изпиеш млякото. Синът му троснато отговорил, не искам да пия мляко. Баща му отговорил, това няма значение какво искаш ти, ще си изпиеш млякото преди да станеш от масата. Накрая бащата се сетил какво да направи. Взел чаша, налял мляко в нея и казал, хайде да се състезаваме, да видим кой ще изпи първи чашата си. И момчето казало, хубаво, като си изпили чашите, детето сложило своята на масата и предложило, хайде да видим кой ще изпие пръв две от три чаши. Преди малко говорих, че е важно да научим децата си да прибират играчките си след игра. В нашето семейство използвахме за това една песничка, която пеехме заедно, докато те си прибираха играчките. В песента се казва «Да почистим, да почистим, хайде всички да почистим». Това се повтаря 4 пъти, след което идва припева, който е със същите думи. През това време те чистят. Когато прекарваме време с децата, те се нуждаят да видят, че им даваме 100% от нашето внимание. Не можем да браузваме в телефона си и едновременно да им помагаме по математика, не можем да гледаме матча по телевизията и едновременно с това да си играем на не се сърди човече с тях. Притчи 22:6 отново. Възпитавай детето отрано, подходящия за него път и то няма да се отклони от него, дори когато остарее. До тук говорихме за няколко неща, които можем да правим, за да възпитаваме децата си в Божия път. Казахме, че е важно да ги научим да имат тихо време с Бога, да ходят на църква, че е важно да ги дисциплинираме с любов, да правим това, което казваме,
И най-накрая да прекарваме качествено време с тях. Но има още едно нещо, което е най-важно от всички, и аз вече споменах за малко. Ако искате детето ви да ходи в Божия път, молете се за него. Ако искаш детето ти да ходи в Божия път, моли се за него. На един прием, по случай пенсионирането на преподавател в известно библейско училище, много от гостите се изредили да казват с какво ще запомнят своя колега и приятел. Накрая станала дъщеря му. И тя говорила за това колко много той обича нея и майка й, и какъв трудолюбив човек е, какъв посветен баща е. Но след това казала: но това, което си спомням най-много за татко, и в този момент се разчувствала и очите й се насълзили. Спомням си, че всяка сутрин, когато ставахме, идвах в хола и виждах татко да се моли. И го чувах да се моли за мен. Не е лесно да възпитаме деца, които да ходят в Божиите пътища. Нашите таралещчета се раждат с бодли. Културата също е срещу нас. Дявола е срещу нас. Света и плътта воюват срещу нас. Но Бог ни е поверил тези деца и иска от нас да направим всичко, което можем, и да се молим и да се надяваме, че един ден, когато сме свършили работата си, децата ни още ще следват Господа. Ние можем да сме повече от победители за децата си чрез този, който ни е възлюбил. Амин.